Дами и господа, този поздрав е специално направен Ремзип машината от Костиево и за най-красивата и талантливата гримюрка Айлин от Костиевоза! Вали гарми на Ремзи машината, пак му върви за най-големия изкоплеменика, за Иско, който държи сърцето на Ремзи. Айде, Айлин, мачка и здраво, ти си човека за 100 човека. И бари, майсторка си марка. Всяка майка Ремзи машината не ражда, той е вълк единак. Симан бари фамилия, хабабара в Тумен. Вали гарми на Ремзи машината, пак му върви. България Иско е човека, кам ударел е душманен. Ме ромня са е Айлин са, кам удара с Тумен. Ей, моите душманчета, да се знае, че не очакваме с моята жена да отвърнете на доброто с добро. Обарвало, озорало, къде си лез, златно душа, с неговата шефка Айлин. Само ще ви мачкат с тяхният успех.